Здравей, YouTube! Аз съм Норгле, познат в YouTube още като Хачико Channel. Аз съм си Ивак Александров. И няма си кажем никой, защото и аз не мога да си го запомня. Аз моят вас съм го запомнил, бате. Добре, нали продължаваме, защото стопирахме. Да. Скоро програмата стопира. Че съм с бандика, ама тя може само до 10 минути. Имам Ако е регистриран, още повече ще качва, например, ако с нерегистрираните 10 минути са ми 100 мегабайта, с бандикама ще са ми 500, например, или 800, да го кажем. Тоже много не ги интересува. Да, но казвам, защо не ще го правим така на... Добре, голяма ще стане къщата. Даже много голяма, я дай да я подскъси малко, че... Ще питам, чакай, може след малко да ходя, питам баше да не може да не се къпиш, чакайте. Но, здравей YouTube, върнахме се, при нас се присъедини нов плеер, казва се Доминик Шип, познат още в YouTube като... Васил Стоянов. Да. Снимката ми е с един мустанг. Не, направих го давно, просто ме мърза да снимам. Добре, днес е доста... Прецаках пода. И в момента правим готин под. Тире под. Къде е ти, бе? Паса. Искам да бъдем такова модерни, бате, нема ко. Не. Добре. Не. Не. Да, това си замислих, оня ден го мислих и накрая го измислих. Не. Добре, ще трябва... Мама, ти го през... Мама, ти го Не! пода през блокче. Да, така трябва да е. Шахматно искаш да кажеш. Да, шахматно. Точно. Като финал направа. Ама... Добре. Финално... Айде да не говорим по статия. Да, разбрали сме се да написваме в клиповете. Колко ще го съществиме това обещание, ние не знаеме. И тук бяхме. Чакай сега, взимам и започвам. Дано да ми стигне, ако не ще ходиш за бял дърво, Иво, да знаеш. Не виждам. А тук, бе? Значи аз имам най-малко лак. Аз имам въобще Да, нямам дами и лак. господа, аз имам. имам най-малко. Аз въобще нямам лак. И аз в такъв момент без проблем. Да, в момента ясно. Е смисъл лагно, не има много малко. Иво, ще ходиш за бял дърво, много се моля. Да. Чакай само да си диспъка, имам приятел. Да направя шахматно, Да, как ти чакайте, аз- викаш. Това го бъгнах. Абе, някой има ли пръчки? Не, аз нямам. Колко искаш? 2. Ама да направи го адски просто. Как може да направя така Какво просто? искаш? Моля? Бял. Аз това обиколя света. Иска лак, ти беше. Омага. Ама ще направя. Да, взимай, прави лопати, какво че правиш, взимай и моля се отиди, че много трябва. Искам да го направя много як хома. Хора, ние сега тук на какво сме, бе, смисъл на survival ли сме? Аз съм на survival. С зомбите ли сме? Да, бе, с зомбите сме, бе. Не, имахме проблем, нали? Имахме проблем. Между другото, когато си на Peaceful, между другото, този това ми направи на мен впечатление, че не ядеш нищо. Какво беше писвало, че не се сещам? Не, защото аз понеже всеки път, като бях на survival, му играят всеки път, разбираш, всеки път, само нищо не ядеше. Не, аз първоначално като играх Minecraft на survival и само ядеше, аз въобще, първоначално въобще не бях запознат с survival, започнах скоро с survival, но... Аз от тогава не играя Survival, даже съм качил и клипове. Ако искате ги гледайте, чанала ми е Хачико Channel, потърсете го в YouTube. Караме на... What the fuck, бате? Бата я му оставяме като ич Джери и Хари. Което? Как така не ги знаеш, бе? Знам знака Криди от Дъпле, кой друг да знам. Те не са българи. Кой бе? Ич Джери и Хари обаче правят много смешни клипове. Аз за съм Minecraft. точно така. Много са яки. Пародия, как съм. Аз мога ти направя. С кулфиша. Знаете ли колко съм гладен? А не намирам баян такъв, къде да си намеря бял. Добре, Иво, намери ли бял дърво? Не, в момента съм джингъл баян. Те си, бе, че те загубих. Бат, аз... Телепортни се, бе, брат. Ето да там видяхте. Опа. Да ти след мен ли си? Да, чакай. Але това е било крава. Как го тя ме бърка с трава, бе. Ми се приличаме на нещо такова като тебе.
Я видях една овца, а не, това е бил Васко. Супер. Къде си бе? Овсо. Ето те. Намери. Васко, а не, това е кокошка. Не, престанете с тия тъпи базици, бе. Иво, колко бяло дърво имаш? Никво. Никакво в момента. На мен ми трябва точно 2 ми трябват. Не, стигам в такъв друг баян. Май. Радваш ли се? Намерих тиква. Ама ти си има кълбостон, що не ми го даде? Гледай го. Що ме удари, бе? Оля! Не съм аз. Не бе. А не, глада ме бие. Не, събирай тиквите, бе. Аз ще го правя и покрива. Не мога ли да ям тикви, бе, бате? Виж колко съм гладен. Идва и аз нямам храна. Омага, знаете ли какво правя? Чупа камък с кирка. Да. Си бил една от джипка. Шго се. Какво каза Георги в момента? Чупа камък с кирка. Обърках се, чупа камък с такова с брадва. Ще почна да ям железо. Аре, яш бе! Дай рана. Тук има една крава, да знаете. Не, чакайте, толкова това е не било... моя, де. Тук има една крава, това е било Моя. Васко. Трябва да намерим пържоли. Тук има една крава. Ти ще да яде. Ето, Ще ядем. аз тук убих една крава в момента, имам... Ей, кравар, къде си бе, Две Иво? пържоли имам. Много съм напред, бате, няма никакъв баян. Не мога да ти намеря бял дърво. Трябва ми точно 2 бата, толкова ли бата искам? Явно, не мога да намеря никакво. Васо, я ти отиди, ако знаеш какво дърво да е. Да, бяло дърво, но в момента аз... Айде, дори и Васко да го намери. Виж, че сме в много силен баян. Да, верно. Имаш друг... Иво, ти имаш ли някаква храна? Аз тук съм сложил в печката 2 пържоли да се пекат, между другото. Васо, аз телепотни до мен, виж колко готина е тук. Чакай малко, намерих такова кол. Клей. Кой си седнал хоме като, нали, в времени мапа хом? Не. Аз сега трябва да го сетна след малко. Аз сега ще телепорта, защото... Аз съм готов, завърших и тавана. Тавана. Тук има 2 изпечени пържоли, който ги вземе са за него. Добре, аз прибирам... Чакайте, тук имам още един Има че. вода, мах си такова. Братове, че почти... Иво, яш на вола. Ням. Гледайте как го направих. За какво сложи втори крафтинг? Защото имах и не ми трябваше просто. Добре, хора, не барайте нищо с това къщата. Само ако искате да пренесете нещата вътре. Други животи не мога да... Иво, къде си намерил джунгъла? Аз съм в момента до него. В момента съм в джунгъла. Намерих друг баян. Чакай тук това си го сетна като хом, нали? Аз гледам нещо като бакпек. Куче намерих, обаче нямам какво да И тук има хом. Ето така. Добре, аз си го седнах като хом, хора. Иво, телепортвам се до тебе. Грабата ние... Но ние сме във Ома, водата. да, забелязах, извинете. Чакайте. баси орке. Аз съм го сетнал като хом. Аз гледам като бакс. Имаш ли го? Аз им се извиних предварително, защото много се губя. Омага, не знам. Натам ми е хома, добре. Натам ми е хома, хора. Натам ми е. Ирам. Дай малко за мене, бе. Абе, къде сте, бе? Гледай го. Бате, носи на халитет, бе, Васо. Какво съм на калитет, бе? Бате, искаш му айрон, не ми ти го вземи. Намерих още айрон. Абе, хора, къде е джунгъла? Да, назад е. Кой? Защо не ми сами казвате чак? Аз идох до тук заради джунгъла. Какво ти е джунгъл? Хора, ама забравих, че трябва да си направим кревати и някой да има овце. Тук се върна. Имам гей в джоба си. Лягаме си и не искам да ме безпокоиш. Майка ти трябва да спиш. Добре. Да. Окей. Маша и майка ми се легнаха. Аз съм гладен! Имам 4 бучета на глад, нали, такива. Бате. Аз имам едно. Тук има... Абе, хора, без искам... Чакай, стой. Аз нямам меч, иначе ще я да убия вълка. И какво ще вземеш? Нищо. Можете ли ми? Да можеш ще да... Абе, хора, тук има такова бяло дърво, беше, сега дойдох. Има ли холм изобщо? Не. То в джунгъл как представляваше бялото дърво, че не се сещам сега много точно? Само прави поляни и само дървета.
И то там